Vreau, dar le rabot eu. Да правя клипа, не ми направи този проблем да му еба майките. Имаш да му отсечеш. Бих изчакал един път. Колко време трябва да го чакаш? Минута, две? Не, не. Ето. Без да му натискаш. Същото нещо като при чичовните. Той така ми разправяше за този случай. И какво го прехвърлил бе? Не, купил го от някакъв магазин. Отишъл и му казали, може видимо да не е изпускан, да мек, че е изпуснат. Да не има, нали, удари и следи от удари, че не мога му поемат гаранцията. Не може да му поемат гаранцията. Да. Може, ама трябва да ходи там в някакъв магазин, където си е за... Да, да изпускаш. Ремонт и 3 месеца да чака. Такива глупости. Не го пипам, да ли се рестартира сам. Кое е значи същия случай, като при чичовники? Да, да го пипаш. А иначе си че как си същия, половин час? Същия случай. Пробай го сега на зарядно. Той вика, като го слага на зарядно, не се разтартира. И аз го зарядих. Нещо да е, да го държиш е така на зарядно. Е, да, нали, да. Той не се разтартирал, казва. Значи същия проблем като при... Е, същия, не същия се го има. Как го запишваш един път, че се разтартира и да си бава майките. Първият път, нали, къде казах, че се разтира, ние помислихме да нямаш апдейт нещо, то да се саморестартира. Вие така сме издържа, смисли, че съм силикона нещо на... Ага, да, да, натиснал. То друго нещо правеше, не искаш в началото да се отвори. И аз като го натисна по-силно, то се появихме сигурно от силикон. Не, бе, сам се рестартира, без да го закачам. Вижте, той може да изпускам. Какво значи изпускам, брата? Колко си изпускаме телефоните, прещаме? Да. Ето тията е малко, приемано има някакви такова. Ема нема, бе, то нема. Ти знаеш ли, че аз кога поръчвах един дисплей?